Hello, I'm Cvetan Sokolov. I'm the opposite in the Bulgarian national team. I'm very happy to stay here and speak with you. За мен Олимпиада означава наистина много, поради проста причина, че за първи път ще присъствам на такова нещо. И наистина искам да се представим по най-добрия начин, да покажем на всички, че дори и с всичко, което се случва около нас, ние сме на един голям отбор, дори с млади момчета, гледаме винаги и се представяме добре. И предполагам, че всички момчета просто ще отидат там да покажат, нали, че всички имаме желанието, духа и да победим и да покажем, че наистина можем много. Мисля, че просто подготовката ни, по някаква различна подготовка, не мисля, че има. Просто физически много добре се подготвяме. Просто предишните години не мисля, че е била такава физическата подготовка в България. Всеки гледа да, нали, да направи така, че да е здрав, да е силен, защото това е един турнир, който има много мачове. И мисля, че всеки, който стане по-свещ, той може да победи абсолютно всеки. Това е. За мен, ако имам свободно време, за мен ще бих прекарал повечето време да разгледам въобще олимпийското село, да видя всички спортисти, които наистина там са най-добрите спортисти в цял свят. И ако нещо друго правя, може би е просто да се разкарам да видя Лондон, защото до сега никога не съм бил в Англия. Един от най-добрите атлети в света е Юсейн Болт, който показва, че наистина е най-големия за лично според мен, понеже спечели абсолютно всичко, което може да се спечели. Нали. Другия голям, нали, както се казва, един идол за мен е Майкъл Фелпс, който спечели абсолютно всичко в плуването, направи 4 рекорда, ако не се лъжа, или 6 рекорда, просто не мога да се сета. Просто това е нещо невероятно. Поне аз така мисля. За мен, значи, героят на F5VB е Матей Казийски, нали, за мен лично, понеже той е един човек, който знае винаги във важните моменти какво да прави и как да го прави. Аз съм си говорил с него и той винаги ми е казал, че винаги не е важно как започваш матча, важно е как го завършваш. Винаги във важните моменти трябва да покажеш, да помогнеш на отбора и да се докажеш.